Аз съм просто спектакли с кръв, с моята собствена кръв, например. Бил ли си я кръвта си? Мазал съм на филия веднъж. Плащам, предлагам високи хонорари на хора от публиката, които да се преструват, че правят секс на сцената, докато пеят. Ама и те са голи и така ли? Чисто голи. А, чисто гол играл ли си? Ето подарък, ясно пойка. Я да е да ви Пика ми се, пика ми се, пи, пи, пи. Ака ми се, ака ми се, а, а, а. Я ми кажи, кой ти е любимия уред за убиване? Може би умората. Примерно Тукърно да стои три дни прав. Я и да, да веде, прави да... секс, докато е море. Това не е ли е на някото? Иван Вазов. Сцената, например, е, става така, че аз искам да я лижа. И зависим зависимо с колко пръсти пъхнава Да толкова хиляди Евро струва спектакъла. Аз веднъж само съм взимал гъби през живота си. Сериозно? И отидех на филм на ужасите в Мола. И по още по време на рекламите съм направил голяма грешка. И изведнъж ми звъни сестра ми в 4 през нощта. И ми казва: Майка ми е ужасно притеснена. Верно, че си сменил пола. <laughs> Със сигурност приличаш и на човек, който има татуировки на някакви интимни зони? Верно! Боже, да споменем, понеже част от аудиторията ми най-вероятно не знае за твоята хив-позитивност, какво ти коства това? Това ограничава ли те по някакъв начин? Ограничава ли живота ти? Скъпи приятели, Водимчев е един от най-талантливите певци, които някога съм виждал. Без преувеличение, гласът му е толкова меден. Той е видно просто от творчеството му, но истината е, че той е трудно разбираем, бих казал, за по-голямата българска общественост и по-голямата част от обществото ни. Това обаче не го прави безкрайно талантлив и безкрайно огромен иноватор в това, което той създава като музикален продукт. Затова този разговор беше толкова интересен и Водимчев съчетава в себе си 10 човека в един има много какво да научите от него За живота в България, за живота в чужбина Разбира се и за успехите На международната сцена Дани, Емо, Евгений, Божо Борката, Владо и Ангел Са цар-лъвовете на нашия клуб «Лъв», Които най-отявлено подкрепят Това, което създавам в интернета Ако искаш в крайна сметка И аз да продължа да се развивам Може да дойдеш в клуб «Лъв». Това е нашата затворена дискорд група В която ще получаваш ексклюзивно съдържание Към всяко видео се, ще се срещнеш и с адекватни, мислещи хора, да не повярваш и такива има останали в тази държава. И по същата логика ще имаш възможност дори да излизаш с мен от време на време и да си говориш глупости. Вижте част от разговора си Водимчев, който е специално за нашия клуб Лъв. Иво, винаги ли си бил такъв? Те даже в момента го правят с гордост, нали да изнасилиш вербално или физически някой съученик и след това да а, публикуваш видео. Въпрос на държавност, въпрос на култура на самата държава. Винаги сме били някого назад с материала. За мен това са е най-добрите артисти. Не тези, които те шокират и, а, или създават дистанция автоматично, ами тези, които. Важно е да кажем как успя да преодолееш едни такива детски психологически травми? Направи ли нещо конкретно, че кръгчия ли отиде? Крушим ли просто, ти ляха? Не, просто... Ам, просто да. знаех, че... Днешният ми гост до мен може би съчетава 10, 15, 20, възможно и 50 личности в себе си. Не съм много убеден как да го представя. Иво Димчев за мен е наистина едно така много любопитно събирателно от толкова цветни, различни и орнаментирани характерности, ако мога така да се изразя. Иво, след тези така по-особени суперлативи, те приветствам в моето студио и ти благодаря сърдечно, че откликна на моята покана. И аз благодаря за поканата, за това, че си оценил моята многопластовост. си, <си> Не мога да ти насмогна на. Ордаментираност. Да. Особено ордаментираност. Не мога да ти насмогна. Значи това е първото нещо, което искам някакси чисто, естествено да те попитам. Как ти хрумва въобще, нали, ще си говорим те първо за живот, за пеене, обаче, как ти хрумва толкова много различни дрехи да имаш, толкова много шапки, толкова много прически, мустаци? Татуировки, това са ланци, това са пръстени. Какво ли още? Не не мога да ти насмогна. Откъде идва цялото това нещо за този подход в стила? Ами, аз не знам, не са ли повечето изпълнители така. Ми, Съси, не. Се опитва... Примерно, като си спомнял Лучано павароти, той си беше един през цялото време. Еми да, но аз все пак аз съм от едно друго време, от една друга м м естетика, стилистика. Аз идвам от театър първо. Нали? се с много години с, и то не ден, с експериментален театър. А, което значи всичко, което може да си представиш театрално и за стена, което е извън, извън конвенциите за правене на театър, нали, съм го правил. Какви не и странни формати не съм измислил нали, за, за театър и това, което може да наричаме театър. И имайки предвид, че идвам от такава от такава раз, разюздана <кълзвър>, нали, атмосфера и, ам, и въобще подход към, към, към спектакъла към шоуто. Нормално е като започнах да се занимавам вече и с по-сериозно с музика нали, тази екстравагантност да, да, да бъде част от, нали, от моят речник. Ам, освен това, ми ме е много скучно само да пея. А, аз започнах да правя песни на 40 годишна възраст, започнах да пиша песни. И, а, и понеже в спектаклите си, в това, което съм правил последните 20 години съм си позволял адски много неща, огромна свобода. И музикална, и естетическа, и морална, и каквото може да си представиш, и драматургична, хореографска и така нататък, и, и, и когато всичко това изведнъж се, трябва да се събере в в една поредица от песнички, които на нали, една на направи един концерт, ми е много скучно. А, и много тясно ми става. И предполагам, че компенсирам тази, нали, това тясно пространство с някаква по-така особена визуална разюзданост. Аз, много, аз съм правил спектакли с кръв, с моята собствена кръв, например. Ам, в 2004, 2004 имам, имах един спектакъл, в който на последната сцена Лили Хендел се казваше. В последната сцена на спектакъл си изваждам кръв от вената и а, си в едно малко Шишенци и я е продавам на търк. Защото целият спектакъл е за връзката между перформативното тяло като произведение на изкуството. И ако това е произведение на изкуството, и, както е, кажем, мона Лиза, тя продължи на всичко, продължи на търк. То става един продукт, в който може да. Може да си го купиш по някаква форма и, и кръвта на това произведение също би би има някаква художествена стойност и цялата тази игравка с със стойността на живота, стойността на изкуството а, и като кръвта, като метафора на, на живота и за това колко абсурдна е цената, която нали е, е цената на живота. А тази кръв, така разбирам, че тя беше твоята кръв, буквално. Да, моята кръв, аз съм, съм го правил този спектакъл по целия свят, над 500 представления. Из, а, съм имал в откъдето може да си представиш по света. Да си а негрял. не се ли декръвива? Не да хора. Де, -де Това трябва да е като кръв. дехидратация, но без кръв. Не, то е много малко. То е толкова на някакви милиграми. А как си я е цедеш от себе си? С принцовка. А, ага, вкарваш си и така, оп! Добре, кому е нужно това? Иво, не можеш ли да вземеш червена боя за тази цел? Защо еми, Не, трябва... еми, защото не, не е същото. Не е също, не е, за публиката е също. Е, хубаво, е достатъчно много. За, за мен е било важно много години. Сега вече не е, ток, не е така. Но преди за мен беше важно. М въобще кръвта. Тя е била. М тя е. Елемент още от историята на театъра, нали театър как се е на нали всички ритуали. Това кръвта е била нещо много основен елемент от театралността въобще. И от жертвоприношенията. И от идеята за театър. И така, че жертв, жертвоприношението, дали ще е на животно, дали ще е човек, дали ще е собствено жертвоприношение. Каквато и да била форма, е част от театралността, част от, тоя, от, от, от религиозността на, на спектакъла и на театралността. И въобще баланса между театралност, изкуственост, а, бутафория и реалност, за мен е било важно да, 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 да бъде. А, да има на сцената. И за мен е било нещо супер елементарно и лесно, като като материал, защото ги имам достатъчно, като взема малко, дали става колко е. И, и, винаги, и, и винаги, когато съм имал такива сцени с кръв, да кажем, в моите спектакли, това ти говоря преди 10 години, 15 години, 2004 до 2012, може би, съм имал такива спектакли, в които съм или съм си я вадил в този първият, нали, с принцовки, съм я продавал шишенцето, има се пак 500 човека, които имат кръвта ми по цял свят в малки шишенца а, или пък съм си излистил си се, се пръска върху себе си и а, въобще и да, всякакви такива дивоти правих, но сега вече това не ми е интересно, това вече не, не е толкова важно, не съм толкова обсебен от идеята да балансирам между реалност, театрално жертвоприношение и въобще цялата древност, а, която Uh, със смятане, че трябва да бъде част от, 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 от начина, по който аз правя театър, uh, вече не е така. Вече съм много по, uh, дори би казал, аудиенс-френдли. Mm -hmm. mm -hmm. по... Култивиран, така Много да по-култивиран съм много, повече, много по много по-ми е лесно да работя с метафори uh, и с нещата. С, с по-концептуално някакси гледам на всички тези неща, нямам нужда от толкова крайност, не съм толкова обсебен от идеята да бъда, ам, да бъда с... театрал, а, да се занимавам с съвремен, съвремен театър. За мен вече няма, няма толкова тази свещенност нали, на театър и на театралността и на спектакъла, за мен вече не е толкова, не е, не е толкова важна, а, малко по-леко се движа. В това пространство, театралното и сценичното, и много по-цинично, дори може би понякога, което може да се види и от песенното ми творчество. Да, мога ли да върна само няколко изречения назад, тъй като ми стана любопитен моментът с а, изкарването на кръв с принцовка от тялото ти. То какви други такива ходове си стигал а, с идеята да се себе провокираш и разбира се, да си по-отдаден на. Действителността, м м рязал ли си нокът, кичур други, може би те чвързи за спектакъл. Е, Рука няма проблем, тя не е твоя, но нещо не, друго. Не, не. не, това е било, рязал мен, ли това е било, си. Това е било, мен това е било важно. Не бих се повредил по никакъв друг начин, достатъчно много се. Ам, се обичам себе си и. Ам, за мен кръвта е било нещо супер лесно. Дали ще си извада пет капки кръв и няма да си ги извада, това не е толкова решаващо за здравословното ми състояние. Пил ли си я кръвта си? Мазал съм ме на филия веднъж. <laughs> не, наст... <laughs> О, ще ми се сипеш, ама с масло и отгоре майонеза или как? Не, не, спомням си бях, може би си бил 10 годишен, като реших да я да, да изпека на котлона и да си да мажна филия. Че сега, тук сериозно ли говорим това? Да. Аз нямам никакъв повод да си мисля, че ти се шегуваш в момента, защото само като те видя ми е ясно, че си абсолютно способен на това нещо. Поздравявам те, това е революция в да представите си, трябва, за храна. Да, ме все пак участвах и в едно култово кулинарно предаване миналата година. Това съм го пропуснал, знаеш ли, А В байя... черешката на тортата. А, в черешката ли? Е, в черешката супер. Какво им сготви, между другото. А, и вагнешки главички. Защо и вагнешки? Защото е, в, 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 в мозъка, езика и очите на агнешката главичка, ги извадих и ги сложих в 3D копия на моята глава. И те бяха ини бели такива пластмасови, много красиви главички нали, на водимчев които вътре с фолио хората изваждаха, ли, гостите ми, мозъка, очите и езика на да. Агнешкото. Да, да. Човек, ти чупиш абсолютно всички стереотипи в хората. Ариана за баницата беше. М... От семена течност. Или? Не, беше в, в, в такива а, турби, за, как казва, банки. Банки на стената. И да. те, те си ги пиеха през маркучи. А, с... <laughs> Пакът не са, не, са си ги вливали, нали, като... Не си ги вливали, поспих, си ги, да. Беше... Интравенозно. Да, всички бяха, има много интересни идеи имах още за, за моите вечера, затова изпечелих предаването. Един от предишните ми гости беше също доста татуиран и искам да обърна внимание на твоите украшения по тялото. Кои точно? Тези на главата а, или... Всичките човечи. Смисъл, как, как стигна до тук? Нека някаква хронология да се Залепил пърлката. Не съм много... Просто бързах. Ако ще говорим за, пар... за това, за... <coughs> за датуировките, ще махна пърлката да не пречи. Леле. Успах -ле. ще си я сложа. Да, благодаря ти. Ами, добре, дай да започнем от това на главата. Какво е това? Абсолютно нищо не значи. Нищо не значи. М, да. И тези нищо не значат. Тези татуировките си ги направих тези по главата и тези по ръцете. Веднъж на един спектакъл в Виена имах и нищо не си харесвах костюма. И си казаха да нещо не съм достатъчно, не, нещо ми липсва, нещо не е ОК. Okay. Взех един маркер и започнах да се рисувам. И, и след това толкова ми харесаха тези татуировки, че си ги рисувах в продължение на една година на всеки концерт, за всеки спектакъл. И накрая толкова вече дрехи си пропустих и си изцапах тениски и реших да си татуирам вече за да се пак. Тоест, нито една татуировка не значи нищо по теб. Единствените, които значат е това е тези двета кръга с текстовете. Това значи. kindness is power, а това е. Forgiveness is freedom. Не знам как се превежда Kindness is Power. То е ясно. Да, да, да си си. Добротата, добротата е сила. а, а прошката е свобода. А, тези две неща... аз веднъж само съм взимал гъби през живота си. Сериозно? да, с никакви наркотици не. Поздравявам те. Аз за човек, който съм вземал няколко пъти изглеждам доста по-различно от теб. Взимал съм по няколко години гъби, защото имах се чувството, че нещо трябва да разбера, но не нито знам какъв е въпроса, нито знам какъв е отговор, но нещо трябва. Знае, че не, не, нещо трябва да, да разбера, за да мога да продължа напред. А, и взех и, и ни гъби от Амшърдан, си взех някакви, не, не знам, някакъв магазин и и се върнах в София и си ги взех, и отидах на филм на ужасите в Мола. И да... в още по време на рекламите завръщах се направо голяма грешка. И едва ми излязах от Мола. Тежката успях параноя да изля... ли дойде? Да успях да изляза от не то просто всичко така се промени из рязко. И едва му намерих изхода, излязах от Мола и помня, че едва ми се прибрах до нас пуснах камера, пуснах това и започнах да, да, говоря, защото знаех, че това е единствения начин да, да разбера, да получат тези, тези, са, това, което... тези отговори. Тези отговори, ако искам да вървя напред и да се развивам като човек, като артист, нали, какво трябва, да, какво, трябва да, науча. И това бяха двете неща, които се изкристализираха. Много ясно ги получих. Кои мое. две неща? Е, които съм си ги татуирал. Kindness и power и какво беше другото? Forgiveness is forgiveness freedom. freedom. Ако искам да вървя на това, трябва да се науча да бъда kind. Um, и като артист, и като човек. Аз не да съм много kind, по принцип, защото съм много див и станзивен и, и м м нито в личния си, живот, нито в работата да съм бил много kind. Винаги съм много експресивен, много крайен съм бил, но в музиката си се научих да бъда kind за първи път. Най-kind. Може да се каже, че съм когато пея. Много no, yeah. ми е трудно да бъда kind в в разговор. Да са, са от най-възпитаните хора също. Ми за сега си. Все още ряз... не си ескалирал, но и аз май не съм дал повод. <laughs> и, но в музиката си и в пеенето си се научих да бъда kind. И, и съм видял колко powerful това може да бъде и каква сила има и влияние. С прошката също е така. Научих се да прощавам. Преди ми отнема много дълго време да прощава някакви неща, а сега ми отнема много кратко време. То прошката, нали знаеш, тя се прави за теб самия. Но ще да. не е за другите. То е на теб да ти олекне, на теб да ти стане хубаво. Да. Пазиш ли случайно видеото с а, халюциногенните гъби? Защо бе и човек? И сега правят един документален филм за мен в Нью Йорк. Как ще го изтрихиш? И, и ме питаха това видео има ли го? Не, няма го. Това ще ще да щупи рейтинга ето тук да го сложим на заставка. Като бирол отгоре. И от тези си гъби. Да, да, да. Между другото, знаеш ли, че при първата, при първата ми употреба на гъби направих абсолютно същото. И аз си пуснах камерата, и аз после си съм наблюдавах. Просто не завърших с две нови татуировки. Но. Разбирам ти хода. И аз съм имал подобни търсения. В да. се обаче повторих няколко пъти това преживяване, докато <реш> те да ти е бил pe. достатъчно. А? Първи път не го чу добре. Да, си, да. Викам, какво, какво, продължих. Uh, Помниш ли колко грама употреби, за да знам все пак до какви висоти. Не, не беше много, но взех някаква силна. Те ми казаха, това е, това е лека, това е средна, това е силна. И аз помня, че взех от силното. И то не взех много, обаче физически не ми беше въобще приятно, много зле се чувства. Да, корема е киселин, но е м -м, и мене ми ми Отровен да. цено, бях отровен. Обаче, мисля, мозъка ми реболчи в някакви други, някакви други такива частоти. И това, това, ми хареса много, защото знаех, че оттам мога да изровя някакви неща, които ще ми вършат работа. Но не съм, това беше преди много години, да кажем, било, било е 2016-2017 и от тогава не съм, не съм пробвал пак. Ти също никакви други субстанции не, не пръснеш? Никога. Единствено попърс ползвам за секс. Това е единствено. Да, да. И Изплай... студент Изплай... по... си градидам само по такъв повод. За... Сексуално. Да <laughs> си взема попърс. Сладур. Добре, а с алкохола пиваш? От на време. Но да. не когато имам много пеене. Ако трябва да пея много, не, не пия. Просто не ми се отразява добре на, особено на, високите, високия регистр, пък аз пея много фалцети. И да, не, ми е, обичам да пия, когато имам много работа. Нито преди, нито преди концерт, нито след. Абе, скучна работа. Много. No. <laughs> Правя една такава лирична пауза, просто защото не знам, наистина не знам какво, да те попитам. В смисъл ти си цяла енциклопедия за Имах толкова много, много неща. Имах много спектакли, направих в Нью Йорк последните няколко месеца. Ще стигнем и до там. Забравих да, да поразпитам малко за биографичен филм, защото да правят би, биографичен филм той е, за теб не е той, малко. Той, не, той, той е биографичен, участие, портрет е. Да, но фокус е много върху, върху домашните концерти, които направих по време на пандемията. Точно така. Да. аз направих 400 домашни концерта в. До 400 достигна. Еми, по време на пандемията, да. А, ам... и то прави в... наденни, по два на ден и това. Понякога по три съм правил, от 6, 8 и 10. В различни квартали. Скандал. Лозенец, Люли, Нобеля. <сълзанец> Скандал. Не те ли изморява <сълзанец> това да пее 6 часа? Е, не, аз пея по половин час, 40 минути, да кажем. И след това събираме нещата и отивам на следващия. Ам... Но да, в, в България, в Истанбул, в а, Нью Йорк и в Лос Анджелис направих имах план да направя последната серия в Москва, но точно тогава войната започна и се отказах. Но, но пък да, и, и там имаш добавена стоеност при а, един беженски лагер, но ще стигнем и до там. Да, да, и понеже ня, н, н, не може да, понеже реших, че последната част от а, домашните концерти ще е всъщност в беженския а, лагер на полската граница. И така, но филм е м, основата на документалния филм, който се прави от Криси Николова в щатите. А, в а от българка се прави? Да, тя живее там от много години кинорежисьор. И, и, да, и сега се монтира вече и три месец би трябвало да излезе филма. Но по е... или по-скоро... В, той на е по фестивали, първо по -фестивали. ще имаме примери на някакви големи фестивали и след това, евентуално, ако е добър, ще стигне и по кината. Надявам се да е добър. Да, най-вероятно ще привлече вниманието и на чужди медии, защото не веднъж ти си споменавана в големи такива м новинарски... М но съм горд с Нью Йорк Таймс. Да, да. О, Весниц, да и Нью Йорк Таймс, още един имаше много популярен. Сан-Франциско Кроникълс е най-големия в Западна Америка и сега след концерта ми в Сан-Франциско в, в излезе много голяма позитивна статия, на една театрална критичка, която беше на концерт в Сан-Франциско. Какво писаха за те в Нью Йорк Таймс? В Нью Йорк Таймс основното много неща. Те, те са две страници, а, което аз не го очаквах, защото беше фичър, който е тя дойде журналистката на моя репетиция на In Hell with Jesus, на мюзикъл, който имах премиера в La Mama театър. И, и, аз мисля, че излезе някакъв малък анонс. <laughs> Излезаха излезах две страници на 16 ноември на рождения ми ден. Точно. А, стига, бе. Какъв е шанса? Тогава беше премиерата на... Ам, аз така си сложих премиери. Аз обичам да си славам на 16 ноември. И обаче не очаквах, че на 16 ноември ще излезе и, и, статията двете страници в Нью Йорк Таймс. Така че това беше някакъв най-добрия подарък, който съм получавал. Меко каза. <laughs> и ам, много неща писаха в ам, това въобще за... Нали, Понето се казва ни Hell with Jesus за Ада, в Ада с Исус а, мюзикъла. И, и ставаше въпрос въобще за Ада, нали, за моя свят, а, за света на Иводимчев, а, за Ада, който е света на Иводимчев в Ада и на въобще тя, тази връзка. А, аз като на такова Адово нали, създание. Но основното беше за, за доверието, което а, създавам в, а, в публиката. А, и и как съм способен да ги да ги вкарам публиката в някакви места или да ги водя в някакви места, където не е лесно да накараш хората да отидат, но те ми се доверяват по незнаено какви причини. То на театрален език да го кажем директно, при теб няма четвърта стена. Тоест, понеже има актьори и дори такива представления, които буквално все едно си играят за себе си и дали някой гледа, не се вълнуват. Но при теб явно тази граница е тотално размита и ти общуваш пряко а Не, за мен с публиката. публиката е ужасно важна. Аз съм в диалог с тях през цялото време. И, а, и ги предръщам в мой партньор на сцената. Аз много пъти. Публиката много пъти е на сцената с мене. Аз им давам задачи, карам ги да, да четат да четат мои текстове. Ам, особено в Нью-Йорк, на в, в, напримерта на In Hell with Jesus. Ам, а, за първи път пробвах нещо да ги карам публиката да, да бъдат нещо като хор. А, а, и да четат мои... А, нали, текстове, които за мен са важни, но това стана, понеже имах, имам някакви текстове в In Hell with Jesus, които актьори, актриси, които искаха да каствах за, за ролята, отказваха да четат. Просто бяха прекалено сексуални, прекалено intimidated, се чувстваха да ги прочета тези неща и просто моралът, религията, не знам какво не им позволяваше въобще да ги прочета тези тексти. Тоест те излизат на сцената и става неловко, защото не, не, те не искат да го прочетат. Не, въобще по време на репетициите казаха, нали аз това няма да участвам в този спектакъл, понеже аз не мога да прочета този текст. Можеш ли да цитираш два-три реда от него? Не, ще кажа за какво става въпрос. Това става въпрос за една, това бяха извадки от един... От, от едни текстове от мой спектакъл от 2013 година, който се казва Фест и се разказва за един, за един фестивал в Копенхаген. И сцената, например, е Аз съм в. в аз се пазаря с една шефка на фестивала в Копенхаген, който иска да покани моят спектакъл. Но аз, но по време на този диалог и това пазарене, аз искам. става така, че аз искам да я лижа. Uh, след това uh, и ни пръ... и си вкараме един пръс в вагината и втори пръс, трети пръс и в зависимост колко пръсти шефката uh, на фестивал ми позволи да бъхна в вагината и толкова хиляди евро струва спектакъла. И всъщност така се определя цената на спектакъла. И, uh, и, и, всъщност тя, тя ме кара да ги вкарвам пръстите, нали, но не знае, че всъщност това ще определи цената на спектакъл. Аз очаквах нещо много по-брутално, да ти кажа. Да, обаче. Особено на много по обаче... текстове, според мен. И след това има, имам още един диалог а, с директора на. Техническия директор на фестивала, който ме кара да. Му... И в него ли вкарва пръстите? Не, той ме кара да му, да му правя свирка. А понеже много известнички, известни хореографи, които си играли в този театър, са му правили свирка и аз трябва да му правя свирка. И, не... и той, е, той, е като е, в живота, не, това, той действителността. Той е, комедия, действително той е, той е комедия, е, комедия е много забавен спектакъл, но, но тези актриси и певици нали, отказаха да говорят този текст и това беше причината да, да, не мога, да, в последния момент да не мога да намеря нали, а, хора за тези роли. Накрая взеха една страхотна певица, но въобще и тя каза, че не иска да го така. И сказах, няма проблем, аз ще го дам този текст на публиката. И те, този диалог е за който става въпрос, аз го прожектирам на стената зад мене, репликите на, на, шефката на фестивала на ребликата. публиката го чете, аз си го казвам на моите реплики и има 100 човека в публиката, които го казват този текст без никакъв проблем. А Но този, те, ма... като, така, като група, един вид го изпяват. Да, просто го казват в хора. Хора, Цялата да. публика. А, но всъщност това в, в хор казваха този за свирката с техническия директор, а този, с, а, този който е на Хилда, шефката на фестивала и а, ка, предлага хонорар от кажем, 100 долара за 3 човека от публика или човека от публиката, които да дойдат и да прочетат текста на, на диалога на, с Хилда. И хора от публиката идваха, почитаха диалога, те не знаят въобще какво ще четат, нали. Но, но, беше много забавно. А какъв беше търсеният ефект тук? Ефектът е, че аз нямам нужда да се да търся актьори. Аз мога да се работя с публиката директно. Първо, че всеки път е различно. Това е бюджетно, така. Така е по-бюджетно, по-ефтино ми е и е много по-интересно, много по-интерактивно. Хората са много по-въвлечени в драматургията. Друго е, когато чуеш един готин текст един интересен текст, друго е, когато трябва да го кажеш самия ти и си ставаш актьор в, в спектакъла. Хората са по-зарибени. Това не е правено в България със сигурност. Публиката да чете текста на някой от персонажите. Еми, не ме е интересува. Той в Нью Йорк не беше правен, а моето вече е правилно. Еми, направи го и тук. Може би с малко по- така пригоден към нашите порядки текст. А, не, ние ще го играем този спектакъл. А, в, а... аз съм го играл в Топо централна вечер, но не в този вариант в този крайно интерактивен вариант, както беше в Нью Йорк, но ще го играя сега в, в, в тупо Централа на 17 май, юни мисля, на 17 юни, да. А, а други спектакъл, който направих в, всъщност основното на Нью Йорк Таймс беше, нали, за начина по който, за уникалния начин, по който аз спечелям доверието на публиката и карам да правят някак, да участват в, в спектаклите ми. А другия спектакъл, който имах премиера сега в февруари месец, в същия този театър Ламана, понеже съм Артис и резидент за този сезон, а, там е, опитах се да, събера в едно ам, визуалното си изкуство, картините, които рисувам и, и песните си. Нещо, което до сега не го бях правил. Mm -hmm. И така. Брати и сестри, много бързо прекъсване на разговора с Иво Димчев, за да ви напомня, че той достига до вас благодарение на всички тези 167 000 събскайбери и последователи в YouTube. Ако искате да каня все по-амбициозни, все по-велики, все по-интересни, все по-така богати на съдържание гости, наградете ме с един абонамент, с една камбанка, ще ви го върна цялото това нещо с повече качество и с повече количество. Благодаря ви много за подкрепата на този канал. Продължаваме с разговора. Тоест ти рисуваш отделно на тези Много е грозно ме... рисувам, да. Много въпреки това гледаш да си го пробуташ, така тази да. другите таланти. Качвам от цената с песните, с песни. като го комбинирам с пеенето, много му качвам цената на рисуването. И да, и много е забавно, много е интересно, много добре се, се прие. И сега ще го играя в България, а, ако ти е интересен то. Аз запомних, 16 юни. Не, това е In Hell With Jesus ще играя на 16, а сега на, на 17 май ще играя Меч, което е новото соло с картините и песните. Ага, супер. Къде? А, в в по централа. Окей, okay, да. Mm, а, което е в парка, не знам, дали си ходил там да гледаш нещо. Ще отида. Ще отида, хилата. защото ми е много любопитно. Повярвай ми. Много е, много е готина и публиката е супер engaged, много е ангажирана. Още повече ги ползвам, отколкото в, в In Hell With Jesus. Пак много текстове, мои поезии, диалози. А участват. Е, ти ще го пригодиш на български, нали? Ти в момента го превеждаш спектакъл. А, не, на английски. Видимо. На английски? Аз цял живот си играя на английски. Mm -hmm. Не, не, защото може би ще ти е по-трудно да напълниш залата или бъркам. Не. Тя Това беше кулика... голямо снисхождение от моя <laughs> страна. <laughs> не, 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 тя е повече, че залата не е кой знае колко голяма, не е само е колко 200 места. Второ, че а, моята публика си. Те си знаят, че аз си работя по този начин и няма нужда да си превеждам неща, които съм ги направил на английски. Да, Аз още да, едно време, пускам. като 2004 като изкарах Лили Хендъл, беше на английски и всички се чувстваха какво защо е на английски. Викаме, защото този спектакъл той не е само за наше село. Нали? Той е, има много по-широко обхват би да има. Иво, ти си живял, може би, на половината земно кълбо. Не знам дали няма да преувелича. Не, му живял съм в Амстердам, Брюксел, Виена, Лондон, Нью-Йорк и Лос-Анджелес. Еми, не е малко. Айде и София, нали, тук. Но си обичам и в София да си живея. Да. Със сигурност. А, в момента къде си локализиран? Сега съм в Нью-Йорк повече, заради резиденцията ми в Ла Мама. Какво значи резиденция в Ла Мама? Art, art, artist in Residence. Това е, значи, то сезон... Штатен актьор? Не, а, просто ми дава сцената, подкрепят ме като, като артист, а, дават ми време за репетиции, а, някакъв бюджет, а, помагат ми с промоцията... Още обгрижват ме, така, глезат си ме като актьор, като артист, като режисьор. И на есента ще направя още един спектакъл, предполагам, в Ламама. Но аз работя там и в, също в Джоус Пъп, едно много яко място за концерти. Това всичко е около Бродвей или? Да. и всичко е в Манхатън, там mm -hmm. в в Lower East Side или um, около Ла Мама. И това са... Uh, Joe's е една от на Public Theater, на големия театър в Манхатън и там всъщност um, имах спектак... имах концерт октомври месец, който беше Sold Out и сега имам два през април месец, който се надявам се пак да минат окей okay. ще работя с много добър много добра банда за първи път и затова така трябва да се прибера с няколко дни, за да мога да репетирам с тези музиканти. Все е, обаче някакво преимущество ние и нашата сцена тук, вярвам в твоето сърце, има. Преимущество? А разбира се, аз съм в строежа всеки месец почти. Е, имах концерт ония ден. И а, така строежа се оказва нали, музикалната институция, която е така най-либерално настроена те не се притесняват от моето еклектично музикално творчество. може би единствено на моите концерти в Строежа мога да чуеш нещо, което прилича на е Чалга, например. Райна Каба, Иванска баница или... или... Което в време не е Чалга. Това е много дедела, много. да не съм умрела. Или всички те, нали, просто те, които, ам, с които се забавлявам като музикален артист. А, те ги оценяват, нали, което е, което е много мило. Текстовете ти, ясно. Те са шансови. Носят ти песнопойка, между другото. Я дълърък. да видим. Но имената на песните са още по-впечатляващи, дори от техните текстове. Можеш ли да кажеш така няколко от тях? Подарък. хората го знаят, ама... Песнопойка. Я да я е, да видим. Страхотно. Това е има ли у пътнижарниците? Носят и тениска на In Hell With Jesus. А, стига вече човек. Ето, а, е, много си мил. Това е Фройд. Jesus. Фройд. Фройд. Jesus, с... мен. Това е Фройд с, мо... с моето инстаграм а, селфи филтъра ми In Hell with Jesus. А отзад е, са въпросите, които задавам на публиката и на актьорите по време на спектакъл In Hell with Jesus. тук е задължително. Я дай насам. Това са много хубави въпроси. Които... Бих искал да прочета няколко в ефир. Тук направо ми вкара страхотно воле във вратата. Първо, обаче, преди да прочета тениската, драги и уважаеми зрители, отворих книжката в Песнопойка и попаднах. Това е буквално първото нещо, което виждам. И очите ми прочитат. Парти. Пика ми се, пика ми се, пи, пи, пи. Ака ми се, ака ми се, а, а, а. Готова съм за парти. Па, па, па. Но много ми се е, е, е. Няма е. да го кажа защото предполагам ще ни гледат и малки деца, които реално погледнато знаят тази дума. Какво е искал да каже тук лирическия герой Иво? Ем, подготви се за парти. Но в същото време му се пика як. Ей, нормално, е, вълнува се. Можеш не се ли е да вълнуваш. го и... а, а това имаш ли го и в музикален формат? Някъде го има сигурно, не мога да... Били импровизирал, били го направил сега. Не, не стави, тази не е важна. Просто тя е безобразна и затова съм я е сложила. А, да се а, тук платна. имаш и текста на IQ, което е доста популярна песен. Една от най-популярните. Даже тя беше харесвана от а, а, украински батальон, ако не се лъжа. Да, тя беше химна на един украински батальон по време на войната. Това е велико. И как въобще сте намерили? Как въобще сте харесали? Нищо не мога да ти кажа. При такъв, нали, национализъм в момента там в... Аз това беше Държава. причината да отида на границата да пея на, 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 на този лагер. беженския. Велико. Аз много харесвам една, имам м от тези по-бруталните. Любимата ми е... Ганка? Ганка е много яка, да. Сега чета Ганка и тя започва Не с да аз съм християнка, викат ми добрата Ганка. <сък> Велик си брат. В смисъл аз... Феромони е много приятно. Феромони песен тази. Почти на изустя знам. Но <сък> тук го има и текста е ли? Има, има всички текстове. А, Шкат ето я, чукам на поразия. Как беше текстът на чукам на поразия? Чукам на поразия, оле мале, по чужди порти, не крия, оле мале, сега съм пред твоя замък, оле мале, майки ударим на камък. Аз дори не знам... Любовна твои... драма. Да Твоите песни следват ли някакъв... А... Не чакай, как, би, някаква партитура и въобще е там, или как се нарича това, 7-8, 9-8, 2-3. Поразие е 9-8. Да. Тя е много е народна песен. Но имам чувство, че всичко е неравноделно. Тази дума търсех. Ми има много неравноделно, дори в английските ми песни има много неравноделно, с като работя с музиканти в чужбина. И докато слушам, извинявай само да довърша, докато слушам музиката ти, аз през цялото време не знам какво ще последва, дори след 3 секунди защото съзнанието ми ме насочва към примерно някаква мелодия. Започваш и си викам а, това е супер, ще продължи и изведнъж просто сменяш на 180 градуса и отиваш в корено различни тонове. Мисля, защото не съм професионален музикант и мога да си позвам тези извращения. Това не, е, е тотално хърани. извращение и в същото време е наистина изключително интересно. Да, в едно училище, в една академия за филмова музика, американска, имаше лекция върху две мои парчета им обясняваха нали, колко е интересни хармонически нали, разви, развития има в песните си. Именно по този повод Но много кинаджийски метод е това да смениш настроението много рязко, но mm -hmm. пак да има логика, не знае защо как въобще. Защото музикантите са ми казали, но то няма никаква логика на е преход, обаче звучи много добре. Как така? Викам, не знам, просто <си> не учи музика и така ще стане. Скандално е, да. Дай да видя и малко от текстовете, които се споменават в In Hell With Jesus. Тоест, това са въпроси, които ти задаваш към публиката и да, те ти отговарят. Аз тези въпроси започна да ги правя по време на домашните концерти. Ам, по време на пандемията. почто само да пея на хората, не ми беше достатъчно. Исках драматургически повече да интерактирам с тях. И, и тези не... въпроси са би... бивали задавани на хората по домовете им, след като им пеят песни. Сто въпроса, тук съм избрал нали, някакви. Някъде... И те ти отговарят. В интимната, тясна, домашна среда. Да, и, това... и те ти отговарят на въпроса секс с Путин или секс с Далай Лама. Да. И публиката в театъра вече се налага да ми отговаря на този въпрос. Много често. Та... Богат в Русия или известен в Китай? Ти Делай Лама или Путин избира, на А, Делай да Лама. Той ми е малко по-алфа. Путин ми е много бета. <къкъм> Добре. А, да си изгубиш косата или да загубиш две трети от речника си. Това бих казал косата, човек. Не, че и речника ми е богата, но не искам <към> да я е служа с... <към> и да звучи като някакъв австралопитек. Минимална цена, за която ще си дадеш дъто за... Анален, ох, много ми е неудобно да и казвам тези неща. Да, ами, не мога и да отговоря на това. Окей, добре, значи, педофилът да има затвор до живот или да бъде публично екзекутиран. Как би отговорил ти на това? Публично екзекутиран. Би ли се аргументирал? Еми, познавам хора, които са затворени. Са затворени доста добре си живеят. И там има някакви благини, блъги, които не мисля, че ги заслужава педофила. А дори може би тези извръщения, които той е приложил, той продължава да ги прилага и там. Просто не на деца. <сък> да, или на него ще му ги прилага все тая. Да. Мисля, че това да се приключи цялото прилагане. Uh, shitting or vomiting? каква е идеята на този въпрос? В смисъл, като, като какво, Какво харесваш повече? Накаш ли да повръщаш? кой обича да повръща, ти Има хора, които, които Има хора, които казват повръщане, по-яко чувстват се по-пречистени, по-добре, по-добре име, по-интересно име, да повръщат, колкото да. Има no, no, такива на Но повечето публиката винаги гласуват за Анкане. Е, логично, да. Смисъл, това е, вече приятно че... е със сигурност. <сълт> Боже. Така. Домреж в... До от COVID или във война? Да, сега го прочетох. О, със сигурност във война. Аз за в COVID. Така ли? Първото поне има някакъв героизъм в него. Какъв като да бомба на къщата, каква героизъм има? То, така са, войните вече са такива, то няма ходиш да се бориш. Върли на една бомба и готово. От COVID е много богат. Но аз, като, аз съм умирал от COVID и спомням, че беше... В смисъл, че бил съм от отбо... от COVID и съм взимал кислород, а, си спомням, но въпреки всичко Mm, съм се забавлявал. Ами, какъв кислород ти даваха? Райски газ ти даваха? Е, не, аз имах един апарат вкъщи с кислород. Ага, добре. И си спомням, че тогава написах парцал песента. А, верно. И ти си парацал, аз съм парцал на техниска. И кажи как, мислиш тогава. Много творчески ми ще ковида Да. Как го преодолява? Витамини ли приемаше? Стегна ли диетата? Не, просто дишах, с много инхалации, си спомням. И бръкъсно бях на пианото и си пишех песни. Да. Просто изчака, т.е. да мине. Да. Може би другите са... Те е срам, другите му четеш. Е други. Да, ми малко ми е неудобно. Аре, кетчуп или майонеза, хубаво, това няма проблем, избирам кетчуп. А, я ми кажи, кой ти е любимия уред за убиване? кой ми е най-хубавия, най-любимия? Може би умората. Искаш да ми кажеш, че ако трябва да убиеш човек, би го изморил. Ами, не, ако аз трябва да умирам. А, ако някой даде всъщност за ако трябва да убиеш. ми да уморът, не е лош начин. Примерно, Кър... да стои три дни прав. Или нещо такова. Ми да, или да тича. Или да тича, или да пее. Или, да на... или да си види на акордеон, например. Докато... Човече, гениално е. Да прави е това. секс, докато е умре. Това не е ли е на Ти идван вазов. Между другото, не знам дали не е конспирация или не. Чувал съм го и аз. Но не мога да кажа за свидетелство нещо такова сега, защото много ще ме разчекнат в коментарите. Пъртия толкова усещам, че пулсът ми започна да се вдига а, от, от тези пълечаме, неща. Пълечаме. А, добре, последно. Голяма патка, голяма къща, или ам, страхотно чувство за хумор. С този въпрос а, бих а, приключил. С, с хумора си стискаме ръцете. Да, да, аз <рък> очевидно, щом имам хумор в момента, нямам голяма къща и нямам голям а, атрибут, така че добре, много, много як подарък. Ето, дори ти успя в един разговор, който аз вече си го бях подредил в съзнанието, дори тук успя да ме изненадаш супер много човек. Това е, ти си постоянно непредвидим, не знам какво ще направиш в следващия момент. Да не каже, да, да, не говорим, да споделя на зрителите, че малко преди да се видим и да пуснем камерите, ти отиде до близкия магазин и си купи царевични пръчици. Моля те, покажи ги. Е, обожавам царевични пръчици. Ми хъпни си малко, ще стане и ASMR само. Аз няма да правя порчки като девет, нямам такива амбиции. Да like просто да слушам звука. Защо? Нещо, това е красиво. Средителят в момента <laughs> слуша а, как ядеш царевични пръчици 100% му харесва това. Обожавам това. Мога съм асуми и царевични пръчици. О, закуска за шампиони. <laughs> харесва ми как разсъждаваш в тази посока. Не, любимата ми е храна са пръжени такива, че са кисели, чесни. Готвиш ли си? Не, но майка ми е, ако иска да ме види, ми казва, че е Готфил, и аз взимам колата и тръгвам директно към Урдарци, където живеят нашите родители. Ага. А ти си тук, по принцип, когато дойдеш в София, си имаш някакво имотче? Не, аз си живея в София, защото имам апартамент в София. Но моите родители живеят а, в Урдарци. Това е по-чист въздуха. Mm -hmm. Готино е за стари хора. Да, да, да. Как са те с твоите превъплъщения? Не, кое не. им, харесва, кое не им харесва. Скоро бях в Нью-Йорк и аз съм в някакъв супер стрес, имам някакъв концерт някъде. Не помня какво беше. И изведнъж ми звъни се ми в 4 през нощта. И ми казва, майка ми е ужасно притеснена. А, верно, че си сменил пола. А някакви вестници виждам, защото аз си пуснах много такива, много женски снимки. Вярно, аз това го видях, да. И, и лели ми се обадила на майка ми и каже, че насякъде пише, че аз съм се сменил пола, тя се погодяла, звъни на сестра ми, сестра ми звъни, на мен е в 4 през нощта, брат ми сериозно се сменил пола, викам, ще ви убия всичките. Как не вие само ме събудите са през нощта за, за, всяката потия, която пишат по вестниците. Ма човек, ти можеш да го направиш това според мен, като стои. Та гледай, ти си направил да така татуировките. Пола? А, божечко, никога не се лиша от най видното да. А би ли се преобразувал в нещо по-феминистично? Сложиш... Мене аз се... аз се... Аз се... се преобразявам на но Не бих направил да нещо, което е, няма... М... Няма полза от него. Няма връщане назад, например. Да. А, не, ти може да си изкараш циците после, ако си сложиш такива. Ама защо трябва да се мъчи? Те продават такива сидиконови някакви Изкуствени цици, които ще дам много, ще дам 10 долара, ще си купа хубави хилядови цици и ще се мотам с тях. Ползваш концерта. ли такива атрибути? Дилдо, ползвам. Ага. Да. Аз мисля за концерти. И за концерти, и за спектакли, и за лично ползване. Браво. Това е... ми е самотно. Биби. Има един въпрос Допускам. от въпросите, който е. Ам, предпочиташ да си самотен или да си ядосан? Аз предпочитам да съм самотен. И аз, но да кажем, хората, които казват ядосан, им казвам, че те трябва да се научат да бъдат самотни. И аз съм се научил да бъда самотен, като веднъж отидох в един секшоп да си купа попърс, но си купих и дилдо. И тогава, тогава вече съм много по-щастлив по, много по съм, когато съм самотен. Предполагам, аз имам една малко, малко по-различна теория за семената течност на, на мъжа и даже съм правил семен ретеншън. Ти си чувал за това нещо? Не. Предполагам. Никога? Так. Семен ретеншън, т.е. това е въздържание. Това е тотално отричане от тази животворна функция. Да свършваш. Да и имаше един период в който 4 месеца и половина аз не еякулирах. Бях в тялото Survivor. си, Ето тялото си си е, е само, нали? Да, <laughs> имах мокри сънища, имах един мокър съм дори в джунглата в Сървайвър. Това е малко по-странично. Нали, но истината е, че на мен, аре не е в такива крайности, но примерно ако една, две, три седмици не еякулирам, се чувствам много по-фокусиран, много по-посока на това, което върша, практикувам, вдъхновен дори. Това ти е тестостерона. Сериозно? Ти не се ли чувстваш така? Не. Аз, дори ме, аз не обичам да съм много фокусиран. Защото ако фокус, фокус, си много фокусиран, си много стресиран също, според мен. И аз в момента съм фокусиран, но дълбоко не съм стресиран. Аз мисля, че загубата на фокус понякога е необходима. Аз разбирам какво ми казваш. Разбирам, че е важно човек да бъде целенасочен, амбициозен, да следва целите си. Но аз харесвам и също някаква форма на хаос. В който нещата, елементите се движат по някаква собствена траектория, и аз се възползвам или не нали, от тяхното разположение в определен момент. Това ми дава повече свобода, отколкото да си мисля, че знам точно какво искам да постигна. Много пъти аз си мисля, ти си мислиш едно, то друго се случва, и ти може леко да бъдеш разочарован, ако не си готов за това друго нещо. А пък ако си малко по- отпуснат и разсеян, но не тогава си много по-флексибилен, според мен. И си готов на всичко. Общо взето. и можеш да ползваш всичко. Няма тогава ти не можеш да фелнеш, ако, си, ако не си толкова целенасочен да и нямаш много ясна представа какво ще да се случи. Защото ние сме, според мен, много по- много ограничени. Ние нямаме, нямаме този обхват, който е, според мен, необходим за да можеш да бъдеш наистина свободен като, като артист, дори като хора, според мен. Живота е много по-сложно, отколкото ние въобще сме способни да, да асимилираме или да поемем. И това, това по някакъв начин ме кара да вярвам в това, че живота и нещата са много по-комплексни и по-сложни, отколкото аз съм способен да въобще да го осмисля и да го възприема ми помага да съм малко по-чил и, да, да се оставам нещата да се случват по свой начин. Аз мога да, ги, да, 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 съм някакво wishful, да имам някаква бегва представа, да имам някаква структура в главата си, но да позволявам някакви, да позволявам да фейлна, да позволявам да бъда разочарован, да позволявам някакви нови неща да се случат, които са извън моята представа за правилност, а, дори красота, и позитивност, дори за са... Дори може би понякога да са такива деградивни елементи, които могат да се случат. Някаква деградивност да стане някакъв проблем, нещо, което ти си мислиш, че е срещу теб. А всъщност. Можем ли да кажем тогава, че ти приемаш всичко? Ами, може да се че съм, може би, малко по-либерален от теб. Какво приемаш? <laughs> Допускам. Какво приемаш и какво не приемаш? И кое е крайно за теб? Дори за теб има някои неща, които са крайни. И в изкуството, и в живота. Има ли нещо, което може ами си, да е, отречеш не може да си... напълно? Ами не... аз съм против нещата, които ам, са невъзвръщаеми. Аз харесвам метаморфозата, но. Но не съм голям фен на нещата, които не можеш да върнеш никога в някаква друга да превърнеш да някаква друга форма? Ам... Но ето татуирах се. А, а, по някакъв може начин, Да си ги махнеш сега. Но мога и да си ги махна, да. Това е нещо, което е единствено, на което съм направил, което е съм приел, че, може да, че мога така да си остана. Но истината, че аз много малко съм се татуирал спрямо това, което си представям, че трябва да се татуирам. Така че нещата ще се развиват. Uh, и се развиват малко по малко. Дори съм си купил машинка за татуиране, но все още не съм. Сам да се довършваш, като се вдъхновиш. Но съм да да направил само една малка тук на бедрото и все не намирам време и мотивация да седна да се чегъртам. Той много боли, знаеш. Ти, да, ти със сигурност приличаш и на човек, който има татуировки на някакви интимни зони. Имаш ли? Нямам, нямам. Верно. Боже, това, това е табу за теб, не мога да повярвам. Не е табу, просто не се е случило, не съм стигнал от там. Аз, аз, аз харесвам нещата, които правя да са част от моята публичност, да част от, от, въобще моята идентичност като артист. Не, не снимам порнофилми все още, но ако снимам, със сигурност ще порт нещо, ще се твирам. Примерно, на да правиш един хубот на слон. Някакси според мен стои в така добра концепция на това конкретно място. Иво, вярваш ли си? Да. В какво? Ми, ако ще говорим за религия, например, има им, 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 им много силни симпатии към Исус Христос. И той е винаги е голямо голяма част от от, от работата ми, от спектаклите ми, от драматургите ми, от песните понякога. Ето, In Hell with Jesus се казва музикала в Ада с Исус. Това е от въпроса, който задавам също на хората в мюзикъла И по време на концерти в Ада, искаш да бъдеш в, предпочиташ ли в Ада с Исус или в Рая с Тръмп? И повечето хора избират да са в Ада с Исус, което е противоречие само по себе си. Но заради специфика. Кой в рая с Тръмп може да е, по принцип. Да, много хора избират а, да се в рая с Тръмп, но множество, множеството казва, че иска да в Ада с и Исус. Моята, моята причина да, съм, да прочитам да съм в Ада с Исус, първо, защото аз сигурно, ако трябва да ходя някъде, ще хода да в Ада. А, моите приятели, всички, ще отидат в Ада със сигурност, защото са грешници. А, и, а пък аз много обичам Исус Христос, така че със сигурност предпочитам да съм с Исус Христос. Как тогава би изкоментирал тази полемика, която се води в обществото за християнските ценности и как те нямат нищо общо с хората с различна сексуална ориентация? Еми, аз не мисля, че това е вярно, защото Исус Христос сам по себе си никога не е казал какъв е? Геовете а, не, неят място или въобще. Той е бил първ приятел с кровите и геовете, така че... Не мисля, че Исус може да бъде някаква референция към хомофобия. Ами смисъл, той въобще е приемал всички хора такива, каквито са. Да, да. Ам... И ако това е някой да е простил на всички, нали той е този, който е простил на всички и затова има тази свобода. Ам... Така че, имайки преди, че а... Исус Христос няма проблеми с геовете и с, геловете, и с курвите. а не би трябвало и християните да имат такъв проблем, но имат. Така че те не са истински християни. Ами да, те пък залагат много на а, този наратив от Библията, че семейството е мъж и жена. Има ли въобще такова нещо описано в свещената книга? Ми, за мен по-скоро има значение. Свещената книга е събрана с много съчнения на много хора, но това, което ме интересува, е какво е казал Исус Христос самия по себе си. Той такива неща. Не е държал толкова на толкова на тези конвенционални форми на съдружие. А, а, така че м той винаги ми е бил някаква отправна точка в много трудни моменти. А, и въобще това, че приемаш всичко и всички и, а, и си способен да, да погледнеш на света през. А, че можеш да простиш всичко на всеки, това, е това е много трудно първо. И. А, но ми е помагал да проста на себе си, и да проста на други хора. Помагал ми е да излизам от, от много тежки депресии или моменти, в които дори не съм искал да живея. Нали? Въобще идеята за Исус и тази гледна точка, а, да приемеш нещата, каквито са, а, и да продължиш за мене, бих могъл да кажа, че съм християнин повече от много други християни. Допускам да е така. Мен ми прави впечатление в момента чистата омраза в нашето общество да се представя под формата на консерватизъм. И дълбоко не вярвам, че тези две понятия са взаимно свързани. И едно е отделно да си консервативен, друго е въобще и да си тесногръд. И някакси всичко се размива това, защото ето аз съм фен на семейството, което, да кажем от мъж и жена, което ме прави консервативен, но също същото време допускам абсолютно хора с различна сексуална ориентация, защото не съм тесногръд. И иначе ти си един добър християнин. Допускам. събрали сме се тук е една християнска. <съправи> <съправи> Само християнски ценности пропагадваме тук. Маля, като го чуя това християнски ценности човеки, като го чудят това знаме да се развява от хора, които дълбоко не разбират какво значи смирение и любов към ближния, направо се побърквам, честно. Аз си имам е много mm. хубава песен, християнка Ганка. ганг. Да, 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 аз прочетох малко те от това. Тя е християнка. А това е истинска... Ганка ли? Да, истински персонаж ли е? Ми, то е автобиографично повечето. Повечето песни са автобиографични. Велико. Какво представлява гардероба ти? Ами той се променя непрекъснато. Аз много неща купувам в, а, от second-hand и дрифтшопове в шатите за концерти, за снимки, за фотосесии. И след това ги... Или ги оставям, или ги от някъде, или ги подарявам, или ги изхвърлям, като се наситя на нещо. А, и то приключва. Има някои неща, които си остават, нали? Но... Много е разнообразно, защото аз много обичам да си купувам аксесуари от от, uh, от магазини Second Hand в Лос Анджелис, още е по Мел Роуз, са от най-яките секенд хендове в света. И аз като живея в LA или като ходя в LA да имам концерти, винаги обикалям по Мел Роуз Изкупвам чували с, а, с дрехи. Снимам се, правя си фотосешни и, и правя си концерти. И след това ги фърлям или ги давам на приятели. А броил ли си горе-долу в момента, в настоящия ти гардероб, колко шапки, колко перуки, колко тениски? Ма те са пръснати на в... два континента, така че не мога да ти кажа. Имам в Нью Йорк имам в Л.А. куфари с е, багаж. Точно. Е, Мичюни. Не стаи, им... пет стаи. Не, не, не. Имам сигурно 10 шапки. Аз ги подарявам много неща. Но неща като като им се насити или се поява пет пъти на концерта с нещо, го давам. Няма а как да комбинираш, който. защото привидно някакси то няма някаква логика в подредбата да, на твоите. Да, не трябва да има логика. Трябва нещата да нямат нищо общо. Това ти е концепция. Остетил съм, че имам някаква такава концепция, нали, несъзнателно, да комбинирам неща, които не си съответстват. Да кажем, риза охранителска с перли не си. По Не си опасна. <сък> Музика ти сляза от четвърти километър, момче. Но на мен много ми допадат. Въобще перлите, перлите с охранителската риска много ми допада. И въобще колкото повече нещата са в несъответствие, толкова на мен ми е по-интересно и забавно. То такова ме и творчеството. Такива са ми спектаклите, такива са ми песните, като ища моят концерт и знаеш, че ще чуеш мила моя мама, след това ще чуеш Айкюр, след това ще чуеш някаква ранека байванска, след това ще чуеш някакво техно, след това една балада, някаква на английски. И въобще нещата са между рок, хаус, техно, чалга, фолк. Може... А какво си пуска и водимча в своята си кола? Аз рядко слушам музика, защото през цялото време репетирам някаква или някакви подкат? песни никога, но повечето ми приятели слушат, между другото аз обичам да си, аз си репетирам много и пиша нови неща напрекъснато така че много трудно, ако искам да си почина ще си пусна някаква супер релаксираща музика класическа? или класическа или някакъв или някакъв чил, имам едно чил вайп което слушам в Spotify. където са такива много успокояващи песнички, много на не, неизвестни артисти повечето пъти но нещо, което е успоко... Аз слушам единствено и само успокояваща музика. Защото аз съм много интензивен, а, като въобще през цялото време, и имам нужда нещо да ме чилва. И вместо да взема хероин, просто слушам успокояваща а, музика. Мисля, че си направил правилния избор и си завил в правилната посока. Да, може би трябва да, си, да почна да пиша пак някаква по-успокояваща музика. Аз със себе си. Ние от най-хубавите ми песни са ми баладите, разбира се, и повечето ми фенове, които съм спечелил по света, са такива заради баладите ми, но на ме ми доскучава. И това е някаква много малка част с мен. Аз хареса ми да дивоти и така че без водки и баница и чеку на порази, колкото съм дебела да не съм умрела. Е, а това са балади всичкото или? Не, тези не са балади. Това така, че освен баладите имам нужда и такива Просто ти. Просто ти ги да. Тоест ти, ти по никакъв начин не рубуваш на някакъв стил и колко стила си съчетавал в това, ами, което но, правиш? Много, да, това е предполагаме, че е трудно. Аз те първа, сега след вече 8 години пишане на песни и започват музикални фестивали, големи музикални фестивали като South Baile, South, South, uh, South West. Um, в, uh, в Тексас, където бях минали по-миналата седмица, сега Glastonbury ме поканиха О, това е много това. популярен фестивал. Той е от ранга на Tomorrowland, просто на Великобританска почва. Да, да. И те ме поканиха стотици хиляди са там. Сега е. да имам концерт през юни месец. Сериозно? на този фестивал? Да. Е, а... те са много сцени. следва Едва ли са много. ти дали най-голямата? Не, но това, че си въобще в тази селекция. Абсолютно. Както, Абсолютно. Е, както е този в Остин, в Тексас. Въобще са много престижни музикални сцени. Юрисоник в Гронинген. При няколко месеца. Вече започват да ме разпознават, но дълго време от не е, според мен, да разберат точно какво се случва, защото ти знаеш, повечето музиканти, те си имат стил някакъв. При мен е някаква еклектика, но тази еклектика може би в един момент ме карат или ставам разпознаваем заради това. Да. Стилът нали, не е най-силната ми страна да имам стил. Със сигурност. Така, безстилен съм, но и по-скоро многостилен. А, това е. Примерил съм се с това. Опитал съм се да вляза в някакви категории и в някакви граници музикални, но да ти кажа, много бързо се отекчавам. Затова ми е трудно да работя с банда, да имам на живо, защото колкото и музиканти да са, трудно може да ги накараш да да свирят толкова разнообразни стилове. И какво пускаш си флашка с някакъв. Ами не свира си акустично. Аз на киборда си свира акустични неща между, между, трак, между, бекинг, между които съм, много, съм с много различни продуценти в много различни стилове. Кариерист ли си? Ми. М не мисля не мисля. Може би по някакъв начин съм, обаче по някакъв си много своеобразен начин. Защото въобще не... Ако бях кариерист, кариерист, щях да правя нещата по формулата, която се правят. Аз съм много далеч от тази формула. Факт и въпреки това предполагам искаш да стигнеш някъде с целия този твой труд. Ами за мен Няко е конкретно важно да не аз... на себе си най-важно. Това е пък аз, това моето себе си, както знаеш, е доста шизофренично и еклектично и въобще, въобще идеята за себе си, а, не ми е много неясна какво е това мене си. Предположение, че имам толкова много интереси и разнопосочни, конфликтни. А, а, и за да не изневарявам на това нещо, това значи трябва да позволя да бъда критичен винаги непредсказуем и хаотичен а, по някакъв начин. И това не е много кариериско, а, Но ето, получават се нещата, имам концерти по цял свят. Имам спектакли по цял свят. Дъбръкъснато ме карнат по някакви супер годни места Я сега получих покана от Авиньон на фестивал във Франция, от един друг музикален фестивал, пак във Франция, много важен. Ам, Венер танц, Виенър фест, най-големият фестивал във Виена. Вчера ми звъня директорката и говорихме половин час да съм правил някакъв спектакъл М по а, Штраус. Нали аз, аз нали да се... Сблъсна с, да се сблъскам с Штраус и да видим какво ще излезе от това. А, защото тя съзнава колко нямам аз нищо общо с Штраус и Штраус с мене, но именно за това е интересно, понеже нямаме нищо общо какво ще произлезе от това. Някаква луда директорка очевидно. А, и така че 2005 -то ще правим голям спектакъл във Виена, който е базиран на, на тази моя среща с музиката и творчеството на Штраус. Аз съм малко объркан. Аз. Yes. <laughs> Със сигурност. Кое обаче се нарича при теб спектакъл, кое се нарича перформанс? Кога пееш, кога играеш, кога общуваш. Ами нещата публиката... вече са много размити, защото нито на концертите си. Айде, като пея в Строежа, нещата, например, са по-предсказуеми. Там пея песни. А, като съм в Ламама театър, разбира се, това е много ам, революционен театър в. С много, с много истории, история, много важни артисти и режисьори са излезли. там трябва не мога да изляза да и да пея песнички. просто. Там трябва да създам някаква комплексност а, драматургична, а, която и визуална, която е нали, повече от това, някаква поредица от весели песнички. Така че, спрямо контекста, нали, предлагам това, което, а, с което разполагам и ако, са, ако, е много мюзик, венюто е много мюзик и такава е публиката, разбира се, че ще се огранича и ще, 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 ще правя песни и ще пея песни. Но ако е театър или някакъв сериозен фестивал, тогава им предлагам In Hell With Jesus, предлагам им меч, новото соло или някакви такива, или селфи концерт, което е концерта, който публиката участва напрекъснато с мен на сцената и м си правят селфите и част не пея. Uh, и той е такъв почти танцов спектакъл, понеже те се движат заедно с мен, наприкът, ако не знам, ако си виждал някакви кадри в От този YouTube. конкретен спектакъл не, но други много. Да, и той си играе в галерии, в, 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 музеи за съвременно изкуство. Абе, пълна каша, а ти кажа. Каша. Въобще не искам да те питам и реквизитите, как си ги подреждаш и някой път 100% се случва да излезеш без нещо или пък с нещо друго. Ме много мраз багаж и гледам да ги намалявам, обаче, сега направих това соло с 32 картини мои, които доста ме сложниха а, багажното. Всеки път, когато излезеш на сцената, ти си различен, с различна облек така различна дреха, независимо, че персонажът е един и същ, или поне персонажите ти си спазваш някакво конкретно объект. Не, нищо не спазвам. Нищо не спазваш. Гледам да ми е интересно и различно, разбира се, е много ясно, че ам, визията е част от, част от твоята идентити като артист и аз не обичам да, да съм много предсказуем. А, разбираш, че има някакви елементи, които се повтарят. Обаче гледам да, гледам да предлагам нови неща, нови елементи, а, не, не ми се иска да бъда разпознаваем, нито, като, нито визуално, нито музикално. Ти не можеш да избегнеш от това, защото аз не мога да си превърна гласа в нещо съвсем различно, а, нито нали, фразирането си или начинът по на който нали, композирам музика. Но най-малкото музикално, визуално е най-лесно да бъдеш, да бъдеш в, да бъдеш различен. Влиш в магазин, взимаш нещо и си го славаш на главата и ето. Или си забравяш паруката за някакъв концерт и си само по татуировки. И си излизаш гол. А чисто гол играл ли си? Играл съм, имал съм някакви сцени, чисто на цял спектакъл, не, но съм имал сцени, в които съм гол, например, или, или сега в Inhale with понеже yeah, е една стена, в която карам хората, плащам, предлагам високи хонорари на хора от публиката, които да се преструват, че правят секс на сцената, докато пея някаква Traveling Light. Само да пъшкат или да се попипват? Не да се преструват, трябва да изглежда тотално достоверно, че правят секс. Ама че наистина... Да, че да се лашкат. Не, не си вкарват нищо никъде. Да, просто не, ма, се лашкат. Си физическо... Те нямат време, защото трябва по това време да крещат респект, арт, респект, арт, респект, докато се <laughs> лашкат wow. и сменят позите. И, а, и, и, и понеже винаги трябва да са дама човека, понякога и четири, нали? Но понякога се случва много рядко, това се случвало да не мога да намеря втори човек. Един човек стига ръка и идва на сцената и казва, аз ще ги вземате, да 250-300 евро, които съм обявил като. Това истински хонорари. Да, за 5 минути да се прави, да се преструва дама да човек от публиката, които повечето пъти не се познават, да се преструва, че правят секс на един малко матраче, което съм изкарал, а, и докато аз пея някаква песен. И понякога, повечето пъти това се случва, и намирам хора да го вършат това нещо и е супер забавно, защото откажем някакви други артисти конфети, пушък има аз, вия, като за последно около тях публиката крещи, абе бе пълна лудница става и е много забавно, но понякога не мога да намеря втори човек и с налага аз с се съблека и да докато пея да се преструва. Ама и те така ли? Чисто горе. А, а в това ли докосват ли се тези хора или? Ма как? Те трябва да прекъснато са в контакт, да сменят позите и да се. А целуват ли се? Блъскат. Еми, могат да се целуват, но те нямат време, защото пак ти казвам, трябва да кръщат, докато се чукат, трябва да кръщат. Респект ар. А виждал ли си така пък да се харесат в тази обстановка някои от хората там и да започнат пък <laughs> наистина да правят малко по-сексуални неща? Не. Те са в такъв стрес. Те са отдадени. Те в такъв екшен на... са през цялото човек, време. Това за 1000 евро няма го направя. И за 5000 няма. те хората без пари излизат. Те толкова. <съкък> <А> те ексхибиционисти <съкък> всякакви, да. Не, те виждат как върви шоуто и виждат, че. Виждат, че това е safe place. Виждат, че това не е... няма да се изложат. Защото преди това някакви други хора са някакви други неща. А, абе, така ги създавам нещо. Така, така, се случва спектакъл, че когато дойде време за тази сцена, вече всички са такива леш, всеки е готов на всичко, само да бъде част от играта, част от шоуто. Нали. И, а, и много, много пъти е трудно да избереш, да кажу, защото 5 10 човека искат да излязат на сцената да правят секса, секс, нали, на, на, това матраче, да се преструват, че правят секс. Uh, но понякога се случва само един да иска и тогава аз трябва да вляза като партньор mm -hmm. и да се съблека чисто гол и да се преструмче зеба. И в същото време да пееш. Пея, да. А той да вика yeah. респект арт. Да, бе, става. Господи боже мой, това чудо ще го играеш в България. Това ще се играе на 17 юни или на 16 юни в Тупло Централа. Задължително да ми припомниш и да ме поканиш. Ако не се така разсеяш нещо. Смисъл, запиша човек, това трябва да го видя просто. Има ли още по-радикални моменти от това в представлението? В този спектакъл, който е In Hell With Jesus Top 14, не, това е, мисля, че... Пика. А, така най-забавното. Шотчета с кръв ще има ли за посетителите? Не... Отдавна съм приключил с, а, с кръвта, с кръводаряването, кръвопродаването. Сега продавам картини в Меч, да кажем. Рисувам картини на стената. Три картини рисувам. Първата е а, еротична. А, как двама човека правят секс. Втората е правя си селфи с двама човека от публиката. И това селфи го правя на картина. И третата картина е а, убито дете от газа в което рисувам и това време хората им дан два микрофона и те трябва да анализират и да критикуват Едини, на един микрофон много позитивни критики към рисунката и процеса и спектакъла, а другата много положителни и така всъщност две много крайни потока а, на критика или съпорт нали, се издиват докато аз правя мъртвото дете от газа и въобще нали, този разговор се отваря на тази тема, която според мен е много важен. Важен е по принцип даже точно там исках и да завия и да те попитам как си в пространството относно политически теми. Наясно ли си, следиш ли, вълнува ли те новините? Ето и да не следиш, те като отвориш фида, нали, като виж всичко, което се случва и всички трагедии, няма как да, да не почувстваш нещо или да... Това, което най-много чувстваше безпомощно с повечето случаи, защото нищо не можеш да направиш. Но ние като артисти, според мен сме длъжни да артикулираме тези теми по някакъв начин. Ам, дали с тежката артилерия, дали с супер, ще посветиш цял спектакъл на това нещо, или това ще бъде една от темите ам, на разговор. Според мен е важно. Пристрастен ли си за нещата тук? За Нашата България? държава, да. Дали съм против хомофобите? Не, не, пристрастен ли си, т.е. вълнуваш ли се, ами, ангажиран ли съм, си? Съм, пристрастен съм, обаче политически много да се чувствам безпомощен, че нищо не можеш да направиш, нищо не можеш да промениш. Затова и гледам да, се, да не взимам отношение, защото знам, че нищо не зависи дори от хората, които имат добри намерения много пъти. И, а, и политическата игра е някаква игра на, на много зависими хора, на хора-марионетки. Нали, всичко, което се случва, се случва на заден план. И истинската, истинската, нали, powerful, истинските решения се взимат много, много на заден план. От това, което ние въобще сме способни да асимилираме, да видим или да проследим. И затова винаги всякакви политически игри и, и, спектакли са ми по-скоро някакъв лош театър, нали, отколкото нещо. Нали си чувал израза, че политиката е шоу-бизнес за грозни? <сълт> <сълт> много е добро. Не знам, но бездарен грозни театър в повечето случаи, особено в, в, за България. Затова гледам да не, да не ги следя, кой знае колко много. И да не съм и зависим от това, е, ти не си, това е очевидно. Много лесно да е. може да, да станеш зависим. Ако си, може би, малко по-комерциален артист. Да. А, разбирам какво визираш, ако, примерно, те поканят на митинг на БСП да пееш. Да вдигнеш малко червени баби във въздуха, би било просто фантастично. Да пеят водка и пушкин. Да, що не? Скандално. Като каза тези двете имена, изреди няколко от твоето творчество, защото те не си приличат нито едно с другото. От Да, пушки. да, ги прочитам. Айде, давай. Чукам на поразия, дебела, феромони, ганка, грух, халал, кажи како, леден дъжд, много хубава балада, моткам се, моча ми се, О, моча ми се. Моча Има ли свиня? отношение с моча? С паметник е? Да. Не. Колко жалко. Просто много ми се пикаеше на магистрална Тракия, си спомням. И много дълго време, много ми се пикаеше. И така се измислих тази песен, моче ми се. Тя е много популярна в английската си. Повечето мръсни песни съм ги превел на английски и те са много любими на моята публика в Лос Анджелис, в Нью Йорк или в Лондон. Моче ми се една от тях. Грух ми е една от любимите песни, но няма да почета. Писнами е <tip> много хубав песен. Шкембе Чорба, Старост на радост. И Зайченството бяло. Колко албума имаш? Албуми имам само имам три албума. Сон Май който е акустичен, само пиано, чел и, и глас. Ам... Um, който е Камла Кам, Джор който е продуцирал по-голямата част и Тракия, който е тази игравка въобще с фулклора, началото и така нататък. Но скоро ще направили на английски обум с а, избрани песни, затова и бачкам ми става банда сега. А, и Райна Кабайванска пропуснах. Парцал и Райна Кабайванска са много, от най-популярните в България. Трябва да ти кажа, че се чувствам направо като заринат с толкова много информация и имам чувството, че всичките ми сетива в момента работят на 200%, все едно съм употребил някакъв халюциноген. Просто им, има и една английска дума overwhelming. И определено личността ти в някои посоки е точно такава. В никакъв случай не ми тежи обаче, го казвам като нещо хубаво. И просто трябва да има и такива хора. Нямам избор, има ги но според мен, ти, ти, ти си водиш. Ти си водиш от всякъде ранглистата. Стана ми любопитно, тъй като наистина имаш един от най-хубавите гласове, които съм чувал. Това не са ти, да. излишни четки. Хората си пуснат, ако могат, разбира се, да различат гласа от всичките промяна, промени на мелодии, нали, различни провокативни текстове и така нататък, но в момента, в които се засушват в самия глас, той е брилянтен. Какво правиш за него? Ти може да се родиш с някакви заложби, обаче това е една постоянна работа. Каквато... Абсолютно нищо не правя. Да ти и как тази? е възможно това? Еми, много пъти съм си казал, трябва да взема, да, да, взема някакъв сериозен учител, да, да, правя повече упражнения, да съществува някакъв и да гледам някакви такива подкасти или YouTube видеа с упражнения, но винаги си казвам, бе, нямам време да се занимавам, те по-добре да си изрепетирам еди коя си песен или еди си. Едно време си бях 20 годишен, спомням, че нарочно учих песни на Мара Кери, защото бяха много трудни и невъзможно за изпяване. И си смятах, че по този начин ще си тренирам гласа. Никога не бих се осмелил да изпея песни на Мара Кери. Но ги ползвах като, като, упражнения, защото не ми се правеха упражнения. Но ми е скучно да се упражнявам. Само мамо меми, мамо меми, мамо меми, и ве, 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 ве". И неща много ми е тъпо да Но понеже имам над 100 песни вече, има с какво да се упражнявам. Просто А те и моите песни имат много голям обхват много пъти. Понякога се между 2-3 и октави стига обхвата на някои парчета и те си самите по себе си си упражнения. Да. Така че просто си пея песните и някакви фрази от, от мои парчета, или към някакъв концерт. Просто си подготвям. Нямам нужда от. Нали, ако е по-рано, ще почна с нещо по-лесно, например. Ще почна с парцал или с um, Overrated или с нещо, което е по. Uh, така, voice friendly и с течение така, на, на часовете, през За деня започвам да отивам към по-трудни и по-сложни песни. Колко часа пееш на ден? През цялото време. 8-10 часа ден. така? през цялото време ти казвам. Когато съм сам или в колата, или като съм в движение, непрекъснато uh, циркулирам някакви брачета или някакви нови идеи, или записвам нови идеи. Не знам как как, издържи, как, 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 и също и да се упражнявам? Абсурдно. Това само ще си... Не, то е нелепо. Само не ще, се изморя допълнително. Достатъчно много се изморявам. Чуй да се просто наистина как гласа ти издържа. Защото това е голямо натоварване. Е, А ти пресипваш ли някога? Да, ако много се, ако много се престарая на някой концерт или ако съм пил, ако пия алкохол, например, по време на концерт, ако не се изигра с публиката и казваме, дайте ми една водка или нещо такова. Това много ми се отразява на гласа, ако е концентрат. И, а, или ако просто предобрия, понякога хората ме тормозят, изпей това, изпей това, изпей това, и понякога откарам по 2 часа, 2 часа и половина, пеене непрекъснато. И а, понякога предобрия, ми имам нужда от, от 2-3 дни нали, да мълча, което е много трудно за мен, защото непрекъснато има някакви нови идеи. И, а, както казва Азис, ти провали такива, заради като... <съправа> Та такива като тебе се провали... музиката вече това беше не е това, което е или... на... пишат песни, пиша, защото пиша, не знаят за какво е по какво <съправа> Помня, че много се бях обидил от това. Ти имаш приятелство с Зис. Общуваме си, да. Общували сме си преди. А, но той много се дразнаше, като аз като, бъл, като пиша песен и се качвам в YouTube, да кажем. Записвам си, си на киборда, на микрофона, с телефона и се качвам в YouTube. Той е става много се трябваше. Защо? Еми, защото това не, е, не, се е прави, не се прави така кариера, не се прави, това не е формулата на успеха. Е, да, да, ма явно е станало. Не продаваш така песни. Това е просто пълниш пространството, нали? Аз го разбирам, защото не е завършен продукт. Това е просто един част от процеса. Написал си песента, обаче аз нямам тези високи очаквания и за мен не е толкова на всяка цена да, да превърна всяка моя песен в някакъв супер продукт. Кажме водка, за първи път съм я изпял на такова видео. Нали, след, това съм я, това съм я качил някакво home, пак видео home с аранжимента. След няколко месеца по-късно съм направил клип. Нали, за 15 лева. Той работният ти процес е много, Uh, непредвидим като случай. Да, и аз понеже пиша непрекъснато песни, понякога се случва нали, на ден, по, на два дена на една песен да я напиша, на, на аз няма да си я кътам и да чакам да се бъра или си бюджет, за да намеря продуцент, за да намеря режисьор, да намеря това. Нали. Аз, това не ми е интересно просто. Аз ще си я запиша на, на киборда, ще си я кача в YouTube, ще изпея на концерта вечерта, е така, защото някакси много по-естествено, без тази формула, нали, която е, ако искаш да, им, да имаш, направиш хит, трябва е, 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 това са стъпките и всички ходят по тези стъпки. Като да погледнеш, всеки прави едно и също. Вярно е, да. Ти не правиш обаче едно и също. Обаче също. те не ходят на гласен, на гласен бари. Айде да ги видя. По принцип си прав и за това. Абсолютно, абсолютно си прав, както и да го завъртя. Добре, въпреки, все пак, въпреки това, все пак от българската реалност. С кого би се колаборирал да направиш един бъдещ проект? След килата ли? След килата, да. Чакай да си помисля. Като съм питан и този въпрос, винаги съм казвал Софи Маринова. Mm -hmm. Все още си мисля, че ще е добъра, добър вариант. Но. М м ще правя нов проект с Канова между другото. Не знам, кой е този човек? Георги Линев, който, е, който, ми е продуцирал част, по-голямата част от албума Sculptures, ага. който тогава живееше в Лос Анджелис и един от най-добрите музикални продуценти в България. Ам... И сега правим нов проект всъщност, и който ще излезе декември в Дома на киното, като спектакъл, концерт спектакъл. Само с нашите колабора... колаборации и песни, които сме писали заедно. Е, също и някакви от моите и някакви от неговите, нали, които вече са готени, хората ги обичат. Но ще има много наши колаборации. Но от тези популярните изпълнители, не знам, кой ти кажа. Кажи някой, който си според тебе. Ще ти кажа жанрове, естрада. Знаеш кой офис. много харесвам? Вирко. Вирко. Това би било много смешно. Много искам да направя нещо е, с Вирко. Голям симпатия много е, е Най-добрият му приятел. А, красив. Много е красив, да. Намирам го много изящен и красив. Ама смисъл като творец или като визия просто? Ами като визия ми като... харесва, като текстове ми харесва, като въобще като, като вайб. Мисля, че е единствения, който ми е симпатичен. Негов много добър приятел ми гостува тук. Емо буквално преди 2-3 епизода. Ще пусна малвата за твоето предложение. Бъдещо. Но ми се отвори бъдещето. Мисло, Може, ми да. добре, няко, примерно някоя дама, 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 дама. Кажи някоя. Не. Аз не ги знам много. Райна Каба Иванска. Е, вече имаме с нея сериозна колаборация. Е <сък> тя, тя участва ли в песента? Не. Именно. Милата. Да. Пряко. Ама аз я възхвалявам в песента, нали? Мисля, да, ти усещаш си нещо. А тя подигра. как е реагирала на. Нямам никаква идея. Нямам доста. Никакъв отзив не си чувал за това. Абсолютно никакъв. Предполагам, че никога не би реагирала в публичното пространство по никакъв начин. Да за Аз го бях Янка на Аска, да си кефа, ако някой напише песен за мен. По принцип, да, понеже в видеото си имате и тениски с нейния, на... не лик, но нейното име. Да. Което е скандално добро. Но яко, тя си е хубава чалга. Ти знаеш, че след, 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 след тази ми се обади е много голяма сега се името. А, а, този... Опиши ми го. Мускулест. Мускулест. Един човек ли е мускулест? Да Чао Фики. Не, другия. Коцето. Другия. А, на аз... ми... Мю... Кое е на А, а Галинчо. Галинчо. Браво. И? Галинчо ми се обади за... за втори път, може би, да ме кара да правим колаборация. Вика, може да напиши ми така песен, като Велика Байванска. Викам, няма как да ми защото аз не съм квартална шивачка. <съпия> не пише песни. Направи ми тук един костюм. <съпия> <съпия> да, да. Той вика едно хуще пота. Викам, не го усещам така. Боже мили, <съпия> нямате, викъм, викъм, как може да кажеш на Иво Димчев, много хубаво ще ти платя? Той е видно и ясно, че Иво <съпия> Димчев не го прави за това нещо. Казах му или дует или нищо. Което е абсолютно аргументирано. И той е каза нищо. Не, просто не продължих разговора на така. Да. Това биха били страхотни, страхотни колаборации. Аз просто не мога да си го представя и за затова за това ги оп... така определям като страхотни. Не знам, защо така се дърпат. Има двете с мен. Аз съм сладка. Ти си изключително непредвидим. Може би това плаши хората и трябва да ти кажа, че много се радвам, че ми се навина къва да... да водим толкова дълъг диалог, който лека, лека разбира се отива и към своя край и финал, но искам да минем така всички моменти от живота ти и се чудя какво сме пропуснали, а мисля, че почти нищо. Ами, не си говорих, за, за нанен секс не сме си говорили. М Ще го пропуснем. Следващия разговор. Ай, го пропуснем това, ако искаш. Да, да споменем, понеже част от аудиторията ми най-вероятно не знае за твоята позитивност, визирам хив позитивност и искам да ти благодаря за смелостта, че си излязал пред обществото и си така насочил хората към този проблем а, на не един човек в държавата. Така че със сигурност тази а, смелост си иска... хиляди човека живеят с хив. И аз като се върна в България, 2013-2014 беше и видяха нали, какво огромно табу е това тук. То не че на всякъде не е, но просто тук беше брутално дезинформирано, въобще никой не знае, че с хив може да живееш а, достатъчно, мисъл, колкото другите хора, а, че може да си здрав, че може да не, че, че си безопасен, ако взимаш терапия за любовници дори да до, направиш необезопасен секс, пак няма вариант да заразиш който е било. И въобще този разговор отсъстваше в медийното пространство и аз реших, че аз нямам какво да губя, защото никой не ме храни в България, от никой не зависа. Така че искам да го имам този разговор. И, а... Няма друг популярен, който да се е обявил като позитивен. Ами да, има доста популярни хора, които са позитивни, но никой няма смелостта. Аз познаваш. ги разбирам. Да, разбира се. Но аз ги... Но... М... Предполагам, има такива, които не познавам. Не за сигурност, да. Ам... Но... Аз ги разбирам. Просто обществото е толкова м специфично и консервативно, че много хора, които зависят от това общество, зависят от тази публика, за тях това би било проблем и това би било голям компромис и голяма жертва и не са способни да я направят. Моята публика. Аз имам публика в България, но аз имам много публика извън България и за мен това е отрешаващо значение. Няма какво да губя и за мен е важно, ако мога да помогна с нещо в този казус. Самия факт, че излизаш смело и го признаваш, ти вече помагаш. То, Еми, по този начин светваш прожектора на, на това табу. Еми сигурно, но, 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 но когато се обърна срещу мен някакви животимени, започна да да разпространяват клевети, че аз съм заразявал хората и така нататък и го обърнат. Нали, той же е срещу мене. Направи и, че... добро, изяш, нали знаеш. И няма ненаказано добро. Друго да, да но аз предполагах, че повече след мене други хора ще излязат, ще могат да говорят за това спокойно. Ай да, аз съм малко странен пример. Не съм най-доброто най рекламно лице на Хив, бих казал, защото съм прекалено екстравагантен. То не е продукт да отидеш и купиш в магазина. Да, Няма е, ма, нужда точка... да е някой захаросан с а, 24 каратова усмивка. Да, не, ма. Ще, ще може би по-добре за това общество да види, че има някакъв нормален човек, който работи е, не знам, като журналист, или говори, как разказва в новините, всеки ден хората го обичат, харесват. Нали, всичко му е в, нали, в конвенцията, но е и хив позитивен и всичко е наред. Нали. Е, Чарли Шин, според мен е добро лице. Не, не беше ли той някакъв парцал страш? <съща> <съща> Имаше малко ирония от мен, но <съща> не, че е страхотен актьор. Господ е в това отношение. Нали? А, добре, какво ти коства това? Това ограничава ли те по някакъв начин? Ограничава ли живота ти? Не, няма как да му ограничава, защото то е едно хапче на ден, което взимаш и то те поддържа непрекъснато в Undetectable нива, което значи че ти нямаш циркулиращи циркулираш вирус в нито в нито в кръвта, нито в спермата, така че м хапче на ден. Едно хапче на ден да, а което м да, което те ти нямаш никакъв, ти въобще нямаш, тялото ти не е необходимо да дилва въобще с вирус, защото той отсъства при наличието на терапия. До, доста е напреднала медицината, имам чувството. Да, и няма, едно време бяха много тежки, е, имаха много странични ефекти е, хапчета за хив преди 20 години, например, но сега вече от много години, те нямат почти никакви странични ефекти. Едно време беше страх, като бях страх и в позитивен 2008 година или 2007, не помня вече, аз спрях да пия кафе, спрях алкохол, всичко, понеже те бяха толкова тежки към, върху черния дроб, че ти ако нещо друго правиш, което е тежко за черния дроб, ще ти стане тежко. Да, че ти стане тегаво. И, ам, и аз всъщност, но сега вече те са такива, че познавам хора, които са в позитивни, взимат терапията и се правят на салата всеки ден. Боже мили. Българи, Наркотици, популярни. На Всякакви. Всяк Наркотици, ужас. алкохол. А, да. Да, и пак си си е, окей. Okay. Как дърпа дявола за опашката по този начин просто е... Абе то си е до човек и до То организъм. си е до човек, да. Аз не мога и до лична да отговорност. Позву... Да. Аз не мога да си го позва, защото нямам нужда първо да се правя на салата. Аз съм достатъчно на салата, съм по себе си. По сен. принцип, да. А, нямам нужда да още повече. Ам... А и все пак съм в съзнание, че това, че тая химия, че това хапче, което го взимам всеки ден, нали, то не е нещо супер, предполагам, безвредно. Сигурно има някакъв дълготраен ефект върху черния дроб. А, но нивата са ми перфектни на, на черния дроб. Едно време, когато взимах хапчета, ми бяха завишени а, първите лекарства, като взимах за хив, ми бяха завишени а, ензимите на черния дроб, което значи, че не му е леко. Но няколко години след това преминах на друга терапия, на по-съвременна терапия и от тогава нямам никакъв проблем. Какво се държат Ами предполагам, че го тормозат на няколко нива, заборнят му да се, не му дават да се размножава, не му да, да се да, да живее, да яде, да спи. Да, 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 да. Правят му живота черен, <рън> да, са нали, по някакви различни. доколкото знам, тя се води три, те имат три медикамента, които са в терапията които действат по три различни начина на вируса и не му позволяват въобще да съществува в, в, в кръвта. Mm -hmm. И, а, Това и покрива така, ли добре, че между го има. По някаква медицинска... Напълно безплатно е по цял да. свят. Да, това иска да попитам. Да, и в Лондон, когато съм живял, и в и в Амсердам, и, а, и в България, всякъде е безплатно лечението. А, но препоръчвам хората <laughs> да ползват <laughs> презерватив. Да, да не стига до там. Да, защото не знаеш дори да си... Много хора не знаят, че са хив позитивни. Всъщност, как, как се заразяваш с хив? Просто правиш секс без презерватив. Какъвто и да е секс? Ами... Много по-лесно като пасивен гей можеш може да се заразиш. Просто... Ам... Да, просто сперма, ако влезе ако с позитивна сперма в в съприкосновение. Тоест, предимно семена течност. Да. И кръв. Еми, да, маса кръв. как да, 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 Мисля, на кръв да ти е върху тялото, няма, няма как въобще да стане. Той освен Това... Слюнка. Не, освен това, той вируса умира извън в, в досък с кислород. Въобще умира. Ага. секунди живее. Така, yeah, че... Това трябва да е вътре в теб някъде. Да, трябва да ти да, да инжектират а, кръв или трябва да се изпразнат някъде. За да, за да, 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 да. Течност да, да е вътре. На такова, да, и да трябва да, да е, да да е, да да е хив позитивна. Но ли, ако човек е на терапия, това е абсолютно невъзможно. Ако човек е на терапия да се изпразни 200 пъти, няма как да, да се заразиш. Но той защото... то има и жени, които са хив позитивни. Да. Има ли? Да. Но по-малко И могат да се да. Еми, не знам какви са процентите. Но... Боже, това е такова. Истината е, че повечето хора не се, не се, не, се, изследват и оттам идва проблема с а, това, че разпространяват вирус, от те не, на терапия. А ти имаш ли някаква симптоматика, когато си позитивен и не вземаш хапчета? Нещо усещаш ли по тялото си? Ми не, доколкото знам първото нещо, което е нещо като се носи грип, яса или си на стинка, дигаш температура след две седмици или нещо подобно. Но повечето хора си мислят, че може са настинали или някакъв грип карат а, и това е сериозните симптоми идват много по-късно, след година-две, когато ти падне имунната система, да. когато вече имаш милиони копия в тялото, но нали? и да, да. имунната система не може да се справя вече с елементарни неща. Хората отслабват, нали? тогава разбират вече, пак ги спасяват нали? с Две имунни клетки съм виждал хора, които ги спасяват с пари, спасени с четири имунни клетки. Трябва да имаш между 500 и 1500 имунни клетки, за да можеш да съществуваш и да си здрав. Има хора, които имат 0-5 имунни клетки Започ... и, пак... Оп... и пак ги, ги, ги изкарват. Да, т.е. те започват да пият хапчето и то започва да работи върху вируса. Да, вирусът, вирусът уми... умира и... и имунната система се възстановява. Да. Отнема кажем, унищожаването, да станеш undetectable и да е, отнема един месец. Най-много. Mm -hmm. След месец, като да взимаш хапчето, да вече си undetectable и няма как да заразиш който и да е било. Така да. че хората просто по-често да се изследват. А защо този вирус се съдържа в семената течност, а не се съдържа в слюнката? Okay, не, не, питам, защото ти си човек, който е пряко замесен в очевидно такива процеси и затова... Нямам никаква идея. Но си сигурен, че е така. Само семена течност. Да. Да. Оточнявам, защото наистина за мен това е... Но се целваш и ти се, се притесняваш. С -су Сули и полю. Не бе да знам, бе да знам, бе човек, да знам. <laughs> Боже, ми Да. Или от свирка, дали се хваща. Това имаш предвид. Нищо това, няма на, предвид, на там. Вече. На там, на там на Просто любопитвам. Любопитвам, да. Любопитвам, да, да. А... Не, не мисля, няма никакъв вариант да се заразиш с хив от свирка. Това, което е въпроса, това е отговора. Това е сигурно един от най-табу разговорите, които съм водил някога в този подкаст. Супер съм щастлив човече, че наистина даваш път на подобни разговори на подобна комуникация и наистина съм убеден, че много зрители са слушали изключително така с наострен слух това, което говорим. Добре, искаш ли само да припомним пак кои са датите? В които? На 16, на 17 май играя Меч, новото ми сол, което е комбинация между музиката ми и песните ми и картините, което е в Тупо Централа 16 май, на 16 юни в по пак ще покаже In Hell With Jesus, а, който е мюзикъл, в който може да спечелите много пари, ако се преструвате, че правите голи секс на сцената. А това ще е много смешно да го направи някой популярен българин. Това ще е направо само за мемета. Ако излезе на сцената, не? Не ти, някой друг. От... Примерно аз отида. Примерно. И защото съм си пинтия. Но чисто и, голода, и обичам знаеш? да. А, тук 250 евро или лева. Решил ли си го? Ако ти ще дойдеш, двойен хонорар ще. Добре, ще... за 500 -ти евра, 5 минути на сцената, да крещи. Ти преструваш, че правиш секс, Само гледай. Взех да се замислям. <laughs> <laughs> Защо не? Е, <laughs> изкуство, нали така? А, изкуство ще има хубаво осветление, много пушък. Супер. Конфети. Супер. Аз ще пея много красиво. На, отзад. Да на фон. Боже мили. Добре, това е на 16 юни. Това е на 16 юни. Кога пускаш билетите? Не, не мога да ти кажа. Той е някакъв фестивал международен, така че ще има много гости от, okay. от, от чужбина, да доколкото знам. Но ще има едни така 100, 150 места. Да, да за... Продаваме. не, не, абсолютно сериозно искам да съм част от това нещо, не като участник. Mm. На първо време като публика. И после може в процеса на хода на представлението да си преценя дали да договорим, взема активно да договорим участие. Да говорим някакъв хонорар. Примерно, да, да. Ма ти ще ме разпознаеш веднага, ако се навия, нали, като си надигна ръката в публиката. И... А, на тебе съм ти обещал двойно. погаш, че ако излезеш, погащи може. А, ако е така, брат, добро, за 100 евро го правя. разбираш, <laughs> ако е така, няма проблеми. Ама иначе, не знам. Ще има много, много гости от чужбина, много директори на фестивали, не се знае. Велико. Да, бе, може да ми тръгне пак актьорската кариера, нали? Ти казах, аз съм актьор. Просто очевидно нереализиран актьор, защото вече имам подкаст в интернет и разчитам повече на това. И може и част от грешката да ми е била в това, че завърших надпис и инвестирах 4 години, за разлика от теб, който. Аз се инвестирах 6 месеца. Ти аз. инвестираш 6 месеца и това ти се стори прекалено конвенционално и реши просто да си тръгнеш по своя път. Да. Еми, радвам се, че си имаш свой път. Но си отворени за някакви нови приключения. По принцип съм и не случайно те поканих тук. Така че хора, надигам отново тенската. Ей, ти го тук. Джизаса с Фройд. Това чудо на 16 юни. юни. Последни финални думи тук. И да си ходим. А, някакъв поздрав да направиш за по бе. По-смело, по нали? Айде малко по-смело. Точка. Добре, ами, скъпи приятели, това беше разговора с Иво Димчев. Ако той ви е харесал, разговора. Не, Иво. Иво най-вероятно не ви хареса. Аз съм сладка. О, е. <съкък> <съкък> как може да съм толкова... Пъти конфузен днес не мога да не мога го осъзная. Но ако това, което гледате, ви харесва, генерално, цъкнете един, един абонамент на канала Чефо, защото това е начинът аз да продължавам да се развивам с това нещо. Към банката, разбира се, е изключително задължителна. И ако вече искате пък и да си плащам осветлението тук, понеже то струва пари, също имам и найем на студиото, имам и монтажист, който монтира тези неща. Може да подпомогнете бюджета ми посредством дарения в Револют, PayPal. И също YouTube бутона Thanks. А пък вече за най-удадените хора, те могат да станат част от клуб Лъв, което е нашата затворена дискорд група, където ще получите малки ексклюзивни минутки от разговора ми с Иво Димчев, който вече си гледа царевичните пръчици на земята и мисля да за заключвам. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, смисъл има, чао!